Роденият в Киншаса Република Конго Мадигоду ще се присъедини към състава на Бероя за сезон 2016-2017 година. Баскетболистът, който е висок 208 см, идва от тима на колежа Анджело Стейт, където играе през последните три години. Баскетболистът е играл още в кенийското баскетболно първенство, където е обявен за най-полезен за 2012 година. През миналия сезон новото попълнение на Бероя записва средни показатели от 9,3 точки и 7,3 борби в 32 матч. Много се радвам, че ти имам възможността да игра на професионално ниво. Това наистина е страхотен шанс за мен и аз ще се възползвам по най-добрия начин, заяви Году, след подписа си под договора с Берое.